а направо в окръжната, където изстрадалия Локо София имаше гостуване на изтребител от село Иване. Нека първо видим пристигането на официалните лица във VIP-ложата. Уж нямаше да се занимаваме с ЦСК с Локото, ама по-направим. Личните пристрастия на човека са си негова работа. Но по-добре да видим какво си носи туршика, саламче, а в тези бутилки едва ли има бистра водица. Според да има люта ракийка. После. У фейса после. Сега да проверим какво става у село. Класика от всякъде. Шише от безалкохолно, домашно алкохолно. На вас ще виждаме и мегафон. След малко ще разберем защо. А още по време на мача от ложите, така наречени, се чуваха позитивни призиви. Рите го! След края обаче настъпи драмата. Запалянковците на 20-тима се сдърпаха заради, разбираш ли, някакъв си трансперант. И тогава някой се изкряска на високоговорителя. Майко! Леле! На това се вика селски мач. А ето за какво бил той мегафон на софрата. То си имаше и микрофон, да, ама, нали, за всеки случай. Народната милиция ще оправи работата. Народната полиция оправи работата, а дикторът си имаше и подкрепа. Гаси! Ето основата косаво нокаутира и веднага! И го пострижи да него. Ей! На майката си го на п***! Чакай, първата ми да дърта. Майка ти да Истинска идилия, като за окръжната група. А шпикера се изяви и като философ. Они наймат брат и я търсят пантия. Ма човека с мезетата си го каза. Кога са селските съди?